Vedeneeva в участието си на това европейско първенство. Тя също прави добри комбинирани пируети, дано да успее да ги видим. Ето за това говоря. Това е комбиниран пирует, изпълнен изключително добре. Под музикалния съпровод на Болеро. Височината, за която говорихме, два пъти ръста тук вече не беше толкова високо. Виждате високия полупалец, опънатите колена в изпълнението на всеки елемент, силни ръце, довършване на движенията. Това вероятно са ритмичните стъпки. Има право да направи АД в тях. Ето още един комбиниран пирует на полупалец. Този правилник могат им на всичките да направят няколко комбинирани пируети. Интересен елемент. Изключително съчетание. Да, много силно съчетание, изпълнено чисто. Страхотен старт. Разликата тук наистина се вижда, особено за изпълнение. Изключително, изключително чиста. Нямаше контрападьоми, нямаше пристъпвания, нямаше свити колене. Чисти ръце. Точно така.